Здравейте и с прогнозата за времето на TV+. През утрешния ден ще бъде предимно слънчево. Временни увеличения на облачността ще има около и след обяд над източна България, а по-късно през деня и над южна. Само на отделни места ще превали слабо. Ще се усили вятърът от североизток, в източните райони до силен и с него ще нахлува по-студен въздух. Максималните температури в страната ще са между 7 и 12 градуса. На Черноморието още преди обяд облачността ще се увеличи, но само на отделни места е възможно да превали. Предимно слънчево ще бъде времето в южните райони от страната. Временни увеличения на облачността ще има в следобедните часове. Минималните стойности там ще са от 0 до 3 градуса, максималните между 9 и 13. В София ще бъде 9 градуса. Над планините ще духа умерен до силен вятър от изток-североизток. Ще бъде слънчево по-късно през деня с увеличение на облачността. Обширна област от високо атмосферно налягане обхваща Централна и Източна Европа. Над Британските острови, Скандинавския полуостров, североизточната част от Европейска Русия и над Украйна облачността ще е значителна и ще превалява съвсем слабо. Над Прибалтика, по-голямата част от Франция и Германия, както и над Австрия, Унгария, Чехия, Словакия и Полша ще бъде предимно слънчево. У нас в сряда облачността ще се увеличи. На отделни места, главно в североизточните и югозападните райони ще превали дъжд. Температурите ще се понижат. Четвъртък и петък ще има значителна облачност с валежи предимно от сняг. Вятърът ще е слаб до умерен най-често от север. Ще остане студено за втората половина на март. В събота облачността ще се разкъса и ще намалее над много райони до предимно слънчево. Ще бъде и по-топло. Такава е нашата прогноза. От мен хубава вечер!